Чакай, тук двамата аз един не мога да мина ти. Това беше идеята. Можеш ли да стигнеш от памет? На ролер. Я ми кажи, как ти да град опадеш? Идеята беше, че пешеходци се сбират на една точка, ролете на друга, вие с ролерите напред и идете заедно. Колкото така дето беше. Театъра беше и на друга. 30 минути. Трета не знам. Колебачите и пешаците са на театъра, а колелете скейтбордови, ролери... Не може да стигне 20 км. Вода може само да се Добре, добре. Това на английски